но длъжникът, т.е. в нашата държава няма така наречения имотен регистър. Той съществува само като правно понятие, но на практика не съществува, защото не са вписани имотите, които се придобиват по наследство. Ако вие не си направите нотариален акт за придобитите по наследство имоти, те няма да се отразят в имотния регистър. Има много имоти, които са купени с договори, тъй като уредбата за прехвърляне на права върху недвижими имоти в различните години е била много различна и общините са продавали само с договор, който не се е вписвал. Има много имоти, които сега вие сте 5 или 6 наследник на такъв имот, но той го няма в службата по вписванията. Съответно, вие удостоверение за тежести за него няма да придобиете, тъй като пък службата смята, че издава удостоверения само за периода на актовете, които вие представяте. Макар че в правилника има удостоверение за всички тежести, без значение, нали, кой е бил собственик. И другото, което за предварителните договори се сетих, аз лично продавах на публична продан 3 броя блокове, т.е. смятайте жилищни сгради на по 8 етажа, за които за имотите имаше по повече от един предварителен договор. Само на чужденци, рускоговорящи без значение държавата. В смисъл, те са един и същи тип купувачи, според мен, които се бяха доверили на брокера и на адвоката на строителя, който им беше заявил, че върху имотите няма тежести. Върху имотите имаше ипотека. Първа поред нямаше обещание тя да бъде заличена. Но когато влязах на опис и когато дамата рускоговоряща ми се разкрещя на среща и повика посланник, полиция и всички тези служби, се оказа, че за този имот има повече от един предварителен договор. И ние безкрайно много пъти сме предлагали да има регистър на предварителните договори. Не само нотариалната заверка. Има много договори, които са без нотариална заверка. Да, то не е задължително, но ние смятаме, че те трябва да бъдат в регистър и задължително трябва да имат нотариална заверка, за да може да бъдат спокойни следващите купувачи. Защото ни се случи такъв договор, нали вече друг казус, такъв договор да бъде обявен за окончателен по съдебен ред. Нищо, че върху имота вече имаше продажба, имаше вписана ипотека, имаше и насрочена публична продан. За щастие спряхме публичната продан, защото бяхме сигурни какво ще постанови съда. Но пак казвам, това можеше да се случи и след като влезе в сила постановлението. За щастие при постановлението, за разлика от един обикновен нотариален акт, има само 2 основания, на които то да бъде отменено. Това е, че длъжника не е бил собственик при вписване на възбраната, а дори да има предварителен договор, той ще бъде собственик, тъй като нали се прави проверка. И второто условие е, че на обявения закупувач не е имал право да участва в публичната продан. Към настоящия момент закон изисква всички наддавачи да подават подобни декларации. В смисъл с последната промяна на наредбата и съвсем скоро всички ще подават подобни декларации, че не влизат в кръга на лицата. Няма съдебен изпълнител, който да познава всички служители на районния, окръжния, апелативния и административния съд във Варна, плюс 2 районни съдилища, които са на територията на окръжен съд Варна. Просто няма такъв човек. Поради което, като добавим прокуратурите, поради което закон е предвидил подаването на подобна декларация. В Варна има такъв казус, който за съжаление е мой, се точи вече 7 години. Длъжника оспорва правата на купувача по публичната продан, тъй като купувачът е вписан адвокат в адвокатска колегия в Варна. 2 пъти делото ходи до ВКС. Това лято успях да извършва въвод в недвижимия имот след 7 години.
Защото закона за адвокатурата е прият 50-та, променен 52 година. Оттам насетне всеки, който е правил някакви си, той не е закона за адвокатурата, ЗСД, всеки, който е правил някакви си подобрения в законите, при нас те винаги се правят на крак последните 5 секунди и никога не... Т.е. законите в една държава трябва да са взаимообвързани. Промяна в ЗСД не е извършена, а там се казва, че адвокат, който е на територията на този съд, няма право да придобива